И здравейте, YouTube! Ние сме The Pro Killers, аз съм Крафтер и сега снимам на сингъл, защото другите ги няма. Сега говоря по скайп с Левтън. Да, ритма. Това, той сега ще снима там, аз няма да говоря. Да, но, така тук ме спална в едно село и вече няма. Имаше село, обаче вече го няма. Така, цяла седмица не сме снимали, извинете за това, но Justice и Swordstiff... той аз съм надаскал, обаче аз повече успявам да смогвам, пък обаче те не могат много. Защото аз освен това бях и втора смяна и пак те първа и смените не съвпадат. Обаче от понеделник вече съм първа смяна и сигурно ще нямаме малко повече. През седмицата, т.е. Така и сега... Така, това е селото, което направих. Така, тук направих един малък капан, обаче малко щупих, защото не знам що. Така, тук... падащото рода. Да, това е интересно. Не е много интересно. Така да се килна все така. Сега тук това легло ще го махна. И... така, това е селото. Тук спалнах малко сквилдове. Ето ги. Не малко, бая бяха, обаче те измряха. Така и така. Тук по принцип се боядисах малко овце и почнах да си ги смесвам да ги чувствам, обаче не станаха много. Не знам що. Явно, защото съм на креатив и не мога да ги смесвам. Така, тук си направих такова за фойерверки. И да. Сега съм на ГМ. Така, чакайте за тези да ги оставям. Тук почнах да строя някои неща, обаче ми омръзна и ги струших. Да, това е TNT. Да, кой пък не знае, че е TNT, той да не е тебе. Така. Тук така с две думи гръмна цялото село, затова е в това положение. Да, но кола се направи, скучно ми беше. Сега... не ме винете и аз искам да се забавлявам. Това е много по-яко. Така, сега тук ще гръмнам още малко TNT-та, защото ми е скучно. Така. Бау, айде! Така, тук някъде се издълбах една много голяма дупка с TNT-та, обаче не се забравям къде е. Защото тя малко ебана стана. И ето е там, Така, сега да влезем в нея. Направих я по принцип, защото сега съм на сингъл, обаче това може да го направите в мултиплеер. Така, тук обаче трябваше да го направя. Тук нещо като капан. Да, това е чист капан, обаче... Така, вземам на малко диаманти. И вижте какво измислих. Е много яко. Направих го за 5 минути. Даже няма и толкова. Плюс това, че гръмнах стотина TNT-та. Защо не мога да целя? И така, и тук някой идиот. Както сега е този дед говоря с него, както Лестър, той си е такъв идиот. Тук влиза и пише Free Diamond. Нали почва да купай човека някакво, взима си кирка. И чакай да ви само къде беше кирката. И почва тук да налезе си купай. Купай си, изведнъж купай си и пада от вода, така. Да, и умира. Да. Така, да се килна малко. И да, да видим. Това преди беше яко село. Мислех да оцелявам там, обаче тъй като нещата се развиха малко след. Добре се развиха нещата, обаче ми беше писнало да оцелявам само и реших да го изгрифам. Сега, сигурно на сингъл, това ще го запазя, той е такова. И ще... малко по-нататък ще намеря някакво хубаво местенце, може би ще е някъде тук наблизо. Ще все пак да продължавам да си гърмя това, TNT-та до тук, защото ми е тъпо. И ще намеря едно хубаво местенце и ще направя холм, който ще мисля да е як. Ще е много капани, глупости
да го шегроним. Цепна ми мишката, сори. Извинете ако малко лаги, обаче съм споделил екран и цепи. Като съм споделил екран. И така... Има един много готин капан за Спенсъри. Да, който вече го чупих. По принцип аз набравих тук много капани, обаче ми беше тъпо и нямаше го направи, вижте суца как е застанала. Ще напъхам един торги без лица. Обърни сама. И избягаме в заебете. Така. Тук се направи диспенсър с фърверки. Малко не знам защо не гърмят, обаче... Те да, някакъв бък. Така... Да ви покажа какви други простоти съм направил. Така, жалко, че изчупих това с диспенсерите. Беше станало много яко, обаче ми беше... Не проработи просто. И така, и затова го щупих. А пък и нямаше какво да правя пак. Да. Тук спалнах скилдове. Така, искам да направя едно нещо, обаче не знам дали ще стане. Чечо, виж, кейквил. О! Мощно. Така, тук се спалнах малко тортички. Да, защото пак ми е скучно. И кажете, пишете в коментарите. Да, абонирайте се, лайквайте канала им. Канала ни, сериозно. Канала ви казах, каналите. Той не снима с нас, обаче сега просто няма с кой и говоря с него. И започнах да снимам и така. Така, абонирайте се, лайквайте клипа и пишете в коментари какво да... Не знам, какво да правим. Защото сега съм на сингъл, обаче до вечера сигурно до вечера ще снимаме с Justice и Sword Steve. За сигурно ще снимаме с тях де. И не знаем какво да правим. Сигурно ще оцеляваме, но сутрин, докато те още не са събудили, аз играя. И съм в синглплеер и ако искате да построя нещо, казвайте. Тук малко направих някакви Пишете капани. коментарите. Да, обаче нещо не става, ето вижте. Издигам само тук. И това беше селото. Тук стана като цвете обаче. Не знам да го оформим. Да се им малко лави. Нищо, че се запалих. Нагъма съм. Така, тук в синглплеер, както знаете, може да се пускате на ГМ. Някои не знаят, като него, обаче... Ей! Да. И обаче той са от настройките, трябва да си го правите. Така. Тук даже не знам какво направих. Беше някакъв. Искам да направя едно нещо, обаче не знам дали ще стане. Защото в някои сервери става. Не знам обаче тук дали ще стане. Ало? И чакайте, си паузираме за малко клипа. И така, пак сме тук, но нещо стана и паузираме за малко клипа. Да, нещо някак се добави в дискусията. Да, не знам защо, обаче някой педерас. Да, може би убил Илиас. Той нали си е педерас? Да. Абе, не стреля това, обаче става като лампа. Така, тук лава, да, разбрахте. Както казах, до вечера пак ще оцеляваме. И сега сигурно ще направи втори епизод, но не съм сигурен много. Защото с него е много скучно и затова просто ми е тъпо. Какво говори за мен, бе? Диаманти. Вземам сега само 64 диаманта да правя нещо. И спирам в клипа. Това беше така. Чакай бе.